Господи, каква тъмнина в тази тъмна стая, в това тъмно легло. Помня дъждовни фьорди и малки брулени къщи със свеж на прозореца, градини с нападали фрукти, меките лапи на есента. Земята при извора е разтворена, дрехите ни в шумата са други листа. Избягвам да гледам, да не би тялото ти да проговори на някакъв изкорубен език, но добра е водата. В кривото огледало едната ти половина винаги с малко ти бяга, с триъгълна черна вратичка, побеляла от милиарди мехурчета. Каква блъсканица да влязат? Проснати във врелия гьол, сричаме необятната книга, подпрели с гърди небесата, прибавяме още едно съзърцание към това, което е и без нас. Питам се, харесваш ли блесналата кожа на черните ми чорапи? Хлъзгавата муцуна на куче хипопотам, хладните струи след изгорялата африканска савана. Костите скъпи, крака на леглото, неговите топки от мед, ухото, този срамежлив ембрион, докато 6 птици размахат главата ти. Харесваш да те събличам, втъкната в белия дроб, в тясната ти аорта, всички отвори. Откъде се взе вампир, идиот, заври си в газа ореола мръсен скъперник? Какво носиш в торбата на това тяло? Дай всички секрети. Топлия вятър на моите думи, моите миди, чак в дъното охлюви искаш. Кой си там, втренчен в някакъв белег? През нощта пак водолазът с последната глътка върху стол на покрива в края вали право в яката на шлифера ми. Мисля, че съм яхнала разтворените му колене. Но черните ми чорапи порязват тази сцена. Изследваме това, което е над тях. Отново, светът е устата, в която броди езика ми, ръката, която докосва тялото, тази друга ръка, стените на дишането, гъсти като дъжда, като това, което пие от теб, което блъска отвътре и разпъва ушите. Все някога дъждът спира и в сънищата леглото е облаци, нещо бяло, над което виси примка. Набирам се и се вдигам високо. Отдолу ти се събираш от нищото. В очите ти виждам ужаса на осъдения и тържеството, с което посрещаш краката ми гладния коли. Нямам ръце да троша кости, да бъркам. Започвам да падам. Държиш ме като нещо, което току-що си изтръгнал. Как обичам да внимавам в теб. Казваш, така ми се иска заедно да остареем. Половерът ти е син, от живот ни тичали много все късно, когато нощта дори не е мастилена вече. Залоствам се здраво в тази минута и дишам. Докато ме връхлиташ, няма да мисля, че ти открадват куфара. Издълбоко, увиснали само на погледи, не знам колко време умирам, се напикавам, плъхове трият тържествуващи задници. Сега чувам как остарявам, как млатят моите секунди, калцират моите вени, бездарните ангели чувам. Духа вятър навън, любов моя, духа вятър, ръфа снега. Днес тя избяга. Ето я, тича. Шуми с копринени пера, прекосява улици, градове, тайно от шофьора надига шишето, без значение дали той ще я види, може и тук набързо в колата, само да не попие това, което я носи. Кракът ти пише своите заклинания, докато я бродират, кожата пука, как да бъде съблечена, няма повече проходи, а трябва да бъде изцяло проникната. Едно желание толкова твърдо, че се отделя и ходи само, без да оставя следи, когато се блъска в стъклото. Зелени жартиери. Застанала зад гърба на любовта, разглеждам как се поклащат крайчетата им свободни. Днес ще остана на поляната. Гола, съвсем безполезна. Третата нозра. Погали тялото си с върха на пръстите, с хълмовете на дланта,
Като срещнеш кост, отдай се, защото ти си от пясък, към който вятър се е запътил. Вълната на глада ви ме помита до легла големи, в тъмни стаи, където свършват къщите, в средата на морето. Нахвърляте се преди да съм помислила, че ви обичам. И тогава чак се сещам за дрехите, които отлетяха. С неудобството на сития отминавате, да не би ръката да протегна. Минават млади момичета с широки задници, не раждали още. Между веждите тази грижа, като печат и вятър, вятър, който опложда водата, мъже с крила, запокитени високо в небето, морето петролено синьо, хапе рижите ниви, вълни в смокините, вълни в житото, в бадемите, люшнати рокли, около плоските им кореми, около амфорите на нераждалите момичета. Вятър в разплетения кок на Алгистис, вятър в смеха й, казва: напомняш на баба ми, слагаш цветя в деколтето си, като нея, и отива да плаче в хибискуса.